е създадена през 1934 година. В своята история е участвала на много международни фестивали, на кукерските и маскарадните игри. Готски мъг и солтика, костюми от кози и кожи и катура стават огнем на групата. Същата ще представи обичайна сватба. Здравейте, добре дошли! Я до папа пуши, къде ще бъдем там. Хората, те мислят, че се веселят, а ние правим ли шалбата? Да сте живи и здрави. Честита нова година! За всички! Всички на гостини ти! Всички присъщи за цялата община! Бъдете сили и прави! Нека новата година им бъде! Много радост, здраве, успехи във всички семейства! Бъдете сили и прави! Благодарим ви, благодарим ви, а вие добре дошли, да се представите добре. Амин! Обичаваме венчавката, дави на мене. Ето ви по един салък на тебе, ето и на кучката. На своя салък да бъдете сини, изплатени, живи и здрави да сте. Благодаря, ох, че вкусна баница. Айде! Малките кукери не ви впечатляват! Yeah.